Знаете ли, че 77% от хората ще пътуват тази година, а 60% от тях смятат, че пътуването е твърде скъпо? Какво ще кажете да пътувате до най-екзотичните места в света с невероятни отстъпки? Разбираме, че пътуването е най-голямото желание за милиони хора и вярваме, че добрите възможности за повече пътувания носят радост в живота. Единственият начин да разберете това е да го изпитате сами. Сега можете да създавате спомени и да превръщате мечтите в реалност всеки ден. Представяме Travel Advantage Guest Pass – ексклузивна платформа за пътуване, достъпна само с покана. С Travel Advantage потребителите имат достъп до над 2 милиона имота, за да осъществят пътуванията си. Предлагаме ексклузивни оферти с частни намалени цени. Как го правим? Въз основа на иновативния модел на месечно членство, компании като Netflix, Spotify, Amazon Prime и Zoom промениха своите индустрии, предлагайки повече стойност за по-малко пари. Travel Advantage създаде туристически членства, които позволяват на членовете да получават скрити оферти и ексклузивни цени чрез партньорство с множество глобални доставчици. Нашият гост-пропуск ви дава безплатен достъп до договорените цени на Travel Advantage за една резервация до 2 нощи, за да опознаете света на намалена членска цена. Travel Advantage създава нова ера в пътуванията. Ето няколко примера колко можете да спестите при следващата си резервация. Били ли сте някога в Дубай? 2 нощи, 2 души в 4-звезден хотел можете да спестите над 55% от резервацията си. При сравнение с известни уебсайтове, същия хотел, същата стая, същите дати, Travel Advantage очевидно ви спестява пари. Може би искате да отидете в Рим? Можете да спестите над 40%. Бали? Проверете офертите с над 60% отстъпка. Можете да намерите още такива оферти в Travel Advantage с над 2 милиона дестинации. Но става още по-добре. Всеки път, когато направите резервация чрез Travel Advantage, печелите кредити, които можете да използвате като пари при следващата си резервация. Разполагате с поддръжка от Travel Advantage 24/7 на различни езици. Този уникален достъп до ексклузивната платформа може да ви спести стотици долари с вашия гост-пропуск. Променяме туристическата индустрия с модела на членство, а гост-пропускът отваря вратата към тези тайни оферти. Време е да опознаете света. Заведете семейството си на почивки, за които досега само сте мечтали. Свържете се с приятели и създайте незабравими спомени, превръщайки мечтите в реалност.